Добър ден, приятели! Както знаете, в понеделник, 8 април, ще се състои първото слънчево затъмнение за тази година, но конспирациите около него не спират. Но нека да ви покажа за какво става въпрос. Това, което виждате над мен, е статуята на Шива, която се намира в ЦЕРН, където ще бъде активиран ядрения колайдер по време на, забележете, слънчевото затъмнение. Тази статуя не е случайна. Тя вещае разруха. В буквален превод, текста тук отдолу, казва: Бог Шива танцува, за да даде живот на Вселената и след това я разрушава. Както знаете, няма нищо случайно. И миналата нощ, точно пред тази статуя на Шива в ЦЕРН, беше извършен таен ритуал. Таен ритуал, който не вещае нищо добро за нас. Дали Тайван не беше само началото, предстои да разберем.